Аз съм Елеонора от Българска асоциация за алтернативен туризъм. Нашата асоциация съществува от 1998 година и вече над 25 години, почти 25 години се занимаваме с малките предприемачи в планините и селата на България, които се занимават с туризъм. Активно насърчаваме хората да останат в районите, в които са и да развиват местни занаяти, да посрещат туристи, да ги посрещат все едно са им гости, а не туристи с отворени портмонета, от които трябва да се вземат големи количества пари. Някак си се опитваме вече през годините да изграждаме мрежа от хора, които се занимават с устойчив и отговорен туризъм, т.е. отговорен към местната общност, парите да оставят на местно ниво или поне в България. Знаем в големите курорти, че редовно не е ясно къде отиват парите на туристите, които така гръмко се рекламират в Черноморието или в големите ски курорти. Ние се занимаваме с предприемачите в малките населени места извън големите курорти и развиваме потенциала в тях. Насърчаваме къщите за гости и семейните хотели да се развиват по-екологично, да приемат туристите си и да ги образоват за това как и те да не влияят толкова на замърсяването на околната среда или да ги информират за това какво могат да правят, разхождайки се в природата. Създадохме преди вече повече от 10 години марка за качество Зелена къща, която е сертификат за места за настаняване в селските райони, къщи за гости и семейни хотели, като идеята ни е от една страна да ги подкрепиме в това те да са по-автентични, да останат автентични, от друга страна да мислят по-отговорно за природата и средата, в която се намират, като работят повече с местните хора, развиват занаятите и традициите в районите си, така че някак си да им помагаме да остават свързани с мястото и с хората около тях. Често в туризма има завист и подобни неща. Ние точно сме хората, които се стараем да ги поощряваме да работят заедно и да не забравят за това, че природата е част от същността на продукта, който предлага, защото туристите, които избират тези места за настаняване и услугите на туроператорите и активностите сред природата са всъщност хора, които търсят досега с природата, а не това да легнат някъде и да си починат и да се нахранят вкусно, което не е лошо, но пък има и добавена стойност, връзката с природата и нашия вид туризъм е туризъм, който точно това да цели. Частно от коалицията, за да остане природа в България, от горе-долу началото на коалицията, като ние, като асоциация на малки бизнеси, видяхме в коалицията смисъла да сме част от нея в това, че заедно с екологичните организации надграждаме туризма, който ние искаме да виждаме да се развива в България, екологичната нотка в него и всъщност, че туризма не трябва да се мисли като строг бизнес, който да генерира пари, и да подкрепя местните общности и да опазва природата, която е ресурс и всички искаме да остане опазена. Така че в коалицията нашата роля е по-скоро връзката с местните хора и с малкия бизнес, който работи след природата. През годините много активно работиме от една страна с хората, които развиват туризъм, за да ги обучаваме и да ги поощряваме да развиват по-екологичен тип туризъм. От друга страна, от няколко години насам работим активно и с млади хора, които искат да се върнат по местата, на които са бабите и дядовците им, или са си помечтали вече да излязат от големия град и да развиват нещо свързано с природата. Направихме поредица от обучения за отговорен туризъм и млади предприемачи, които искат да направят собствен бизнес, като им помагаме от една страна да развиват своят бизнес модел, от друга страна ги обучавахме как той да бъде в хармония с природата. Общо взето нашата асоциация, основната емисия е туризмът, който се развива изобщо в България, да бъде в хармония с природата и с хората.